съвсем логично идва въпроса и към двама ви, как успявате да съвместите работата с личния живот. И сега, семейството страда ли, вие ли страдате, взаимно ли е страдането или пък напротив всичко е радост и щастие? И дам му думата първо. Торявам, що е... Значи, понеже когато съм бил студент, много обичам да ходя на купони, дискотеки. Много хубаво танцува. Да, и много... Такива чупки прави. Да, и ходя при жени, например. Колеги ми викат, ти си джанка, например. Особено когато бях в Варна, също така. Когато съм специализант, защото нямам много работа. Обаче сега е обратно. Защото ако някой ми се обади, айде да ходим на дискотека, например, понеделник аз ходя тук на бедрум, на шуга, така. Не. Утре имаме операция, писан съм по операция. И постепенно всичко моят интерес към дискотека започва да се изчерпва. Няма, не се отказва. Не съм отказал, малко по-малко. Да. Малко по-малко и така, аз не съм смеян, но... Подписах не ми Мен често ме питат, аз нещо ще ви кажа така малко по-лично. Често то не е лично, но по-скоро една сентенция. Дето ме етапиха мои приятели, ами нали за това си професор да кажеш и тези неща, които друг не може да ги каже. И да излезат от твоята уста, че са вярни едва ли не. По повод съвместяването на личния живот и това как да се съхрани един човек, сега няма да си правя сам комплимент, но определено ме изглеждам на годините си и питат ме всички как го правиш. Викам, 3 неща са важни. Ген, добра съпруга и качествена любовница. А сега, ден защо. Това е от кръга на шегата. Това е кръга на шегата, но наистина се иска отдаденост и на семейството и тези около вас, които са. Аз разбира се, имам прекрасна съпруга, която се грижи за много мои неща, това число и да ми прави коректури на писанията, които правя. Това статии, книги, дисертации, 2, всичкото е минало през нейните ръце. Най-напред на пишуща машина още нямаше компютър. След това на самия компютър и най-важното и коректура, защото аз и до ден днешен не се научих директно да пиша на машината, пиша на ръка. И както пиша на ръка, имам над 260 публикации, имам 13 монографии, учебници, 15 рационализации, така. В това число имам и 3 публикации в Nature Genetics. Това е списание. Разбира се, за тези публикации е благодарение на това, че влязахме в един голям световен колектив, практика, така наречен, който се финансира от всички ракови институти на България и открихме над 30 локуса в генома, които са причина за развитието на карцинома на простатната жлеза. Това наистина е откритие вече. Разбира се, един огромен колектив, но само в голям колектив да се постигне. На днешно време такива постижения. Вече трудно е да се върнем назад и като падне ябълката да направим извода защо е паднала и с каква скорост.